аз съм Цветан Ангелов, а вие сте с рубриката Лице в лице към Средец Нюс. Днес мой гост е Димитър Димов, който е член на контролния сбор на партия Атака и работи в Централата в София. Здравейте, господин Димов. Добър ден. И така, господин Димов, вече няколко дни срещаме автомобилна атака из града и селата. Защо обикаляте? Каква е причината? Значи причината е една. Както винаги, обикаляме, за да виждаме какви са проблемите на хората в община Средец и в цялата област Бургас. Проблемите, за съжаление, със всеки изминал път, в който идвам тук, стават повече и по-големи. За съжаление, не се решават. Това, което е тревожното. Навсякъде виждам едно и също. Първо място, отчаянието на хората. То е много голямо. Мизерията в цялата община, липсата на работа за младите хора. Преди няколко дни имах така удоволствието да присъствам на завършването на учениците в град Средец. И картината, която видях, не беше много хубава, така да се каже. Първо, защото 90% от завършващите бяха от така нареченото малцинства. Когато 90% от 100 са роми и 10% българи, значи малцинството са българите, не са ромите. Това е, което ми направи много силно впечатление. Другото, което е, аз не виждам тези хора в момента, които завършват. Те сега са на един кръстопът, на къде ще поемат. Няма нито работа в общината, нито с какво се занимават, нито с какво да се препитават. Най-вероятно те няма да останат в Средец. Ще гледат в по-големите градове, някои от тях в чужбина и за жалост тази тенденция се повтаря навсякъде. Моите хора бягат и малките места като Средец се обезлюдяват и става все по-зле. Може ли да съдим партия ГЕРБ за тези причини? Разбира се, как не можем да ги съдим. Значи, ако слушаме националните медии, какво виждаме, какво чуваме там? Че партия ГЕРБ управлява държавата добре, създава нови работни места, дига доходите, спазва финансова дисциплина и така нататък. Това са пълни глупости, откровенно казано, защото ако сега в момента излезем тук навън, нито нови работни места ще видим, нито никакво подобрение на живота на хората. Напротив, аз казах и по-рано, всичко става по-зле, не по-добре. Да. Какво ви казват хората, с които се срещате? Общо взето едно голямо неодобрение на сегашната политика, която се води. Тази политика, която се води в момента от ГЕРБ е, как да ви кажа, тя не е градивна. Тя е политика, която се води ден за ден. Бойко Борисов като лидер на партия ГЕРБ няма стратегия, няма ясна визия за нещата, на къде трябва да върви България. Всеки един, който претендира да бъде управляващ на тази държава, трябва да има ясна визия как държавата ще се развива в следващите 5 до 10 години. Минимум. Защото иначе какво се получава? Какво прави Бойко Борисов сега? Той действа на парче, ден за ден. Излезе проблем в някои от общините в България. Той прелита с частния с хеликоптер. Да, всички му се радват, викат Бойко, ура! И се решава дадения проблем на място. Но проблемите в държавата са хиляди. Те не са един. Те са хиляди. Затова трябва да имаш ясна представа, да гледаш напред, да начертаеш плана на България. Ето ние затова сме кръстили нашата нова икономическа програма Планът Сидеров. Точно това, което партия Атака различава от всички останали партии, които са в властта и които са в парламента и въобще партиите в България. Защото господин Сидеров като лидер на Атака и като цяла партия Атака има ясна визия за бъдещето на страната. Без тази ясна визия няма как да подобряваш положението. Добре, да поговорим за този план на Сидеров, който вие представите. Какво е залегнато в него? В плана Сидеров тя е нова, така наречена нова икономическа програма, но в нея са заложени голяма част от точките, които са 20-те принципа на партия Атака, с която ние излязахме на политическата сцена през 2005 година. В него основният акцент на програмата е повишаването на доходите на българите. Защото всеки ден чуваме как пари в държавата няма, как положението не може да се подобри. Всъщност реално не е така. В държавата има пари, но те просто излизат от нея. Защото който и да е сектор в държавата, който носи доходи, той е в чужди ръце и съответно когато постъпят в него пари, те излизат от страната. Ето затова ние казваме, че минималната пенсия в България може и трябва да бъде 500 лева. Това сме заложили в нашия план. А минималната заплата трябва да бъде 1000 лева. Как ще стане това? Ако искате да поговорим малко по-подробно да се спрем на този план,
за да се спрем на някои от точките, които са заложени в него, как може да стане. Да. Като цяло, ето, искам да кажа, това е резюме на програмата на партия Атака. Тя има в разширен вариант, който е обаче над 100 страници. И следователно не е така широко разпространено. Разпространяваме това резюме. Ето, това са 10 точки на плана. Да се спрем на някои от 10 точки, които са от резюмето на тази програма, така наречения план Сидеров. Като за начало можем да кажем незабавно разваляне на договорите с ЧЕЗ, СЕОН и ВИЕН. Това са трите ЕРП-та в България, които и трите са чужди. Те не са български. Съответно, всеки месец, когато гражданите на България си платят тока, най-просто казано отиваш, плаща се тока, тези пари отиват в чужди ръце, защото тези ЕРП-та, които ги изборих, ЧЕЗ, ЕВН и ОН, прибират печалбата и изнасят навън. В България остават някакви мижави проценти, някакви комисионни, които на фона на стотиците милиони евро, които излизат всяка година от държавата, са животи стотинки остават за държавата ни. Така че незабавно разваляне на тези договори. Това може да стане много лесно, защото ние тук срещаме много голяма съпротива, когато кажат няма как да се развалят договорите. Ние казваме, че има как. Има, защото тези дружества не спазват договорите си, не спазват клаузите в договорите, които са сключили с държавата ни. Ето, точно по, как се казва, по устав, като ги фанеш, не си изпълнявате клаузите, прекратяваме договора. Енергетиката на държавата трябва да бъде в български ръце. Това е първата точка. Втората, развалянето на договорите с мобилните оператори, МТЛ, Global и Vivacom. Те също не са български и всеки месец парите, които постъпват в тях, те също излизат от държавата ни. Ето, виждаме втория начин, който парите излизат от страната. Парите ги има, както вие, така и аз, всеки месец си плащаш мобилния телефон, стационарен телефон вкъщи, но тези пари не остават в държавата, те не се завъртат в българската икономика. Излизат навън. Като трета точка, златодобива на България. В момента от България се вадят страшно много голямо количество злато. То обаче къде отива? Естествено остава в държавата, то се продава навън, а фирмата, която го добива, е Dundee Precious Metals. Също не е българска фирма, това е канадска фирма, която идва тук, изкарва златото на България и го изнася навън и печалбата влиза в нея. В България остава 1% от печалбата. Годишно, по официални данни на Dundee Precious, те печелят около 3 милиарда евро. Това са по официални данни, по наши данни те са 2 или 3 пъти повече. Тези пари излизат от държавата, те не остават тук. Ето, това са няколко точки, по които можем да съдим, че всеки месец, всяка година от държавата излизат милиарди евро. Ако тези пари остават тук, в България, те ще се завъртат естествено в икономиката и положението ще се подобрява малко по малко, стъпка по стъпка. Ето, това е крачка към повишаването на дохода. Трябва да се засили вътрешния продукт. Ние нямаме селско стопанство, ние нямаме животновъдство, всичко беше разбито. ГЕРБ продължава тази колониална политика. Тук, за да се върна на местно ниво, преди няколко дни бях в село Долно Ябълково, където разговарях с хора, които се занимават с животновъдство. Те просто биват съсипвани всеки ден. Принудени са да работят в нечовешки условия, без ток, без вода, за да гледат животните си, а те са много на брой, говорим за стотици животни. И какво се получава? Обявяват, в България има ШАП. Той естествено откъде идва от Турция. Там, откъдето винаги сме поставили въпроса, че идват заразите и трябва да се бъде построена ограда. Това е предложение на партия Атака. То естествено беше отвърлено. Идват управляващи и казват, ние трябва да ви избием животните. Без проби, без всякакъв вид изследвания, идват, унищожават животните и на хората са подхвърляни някакви жълти стотинки, като обезщетение. Тези хора в момента, аз лично не знам как преживяват. Това е някакъв въпрос на оцеляване на някакъв срок най-близък, който ще приключат с тази ден, защото няма как да продължат да отглеждат своите живот. Ето по този начин няма как държавата да върви напред. Иска се една здрава ръка, иска се пак се връща на ясна визия, да знаеш на къде трябва да върви държавата. Държавата трябва да върви натам. Всички сфери в България, които носят големи доходи, трябва да бъдат български ръце. Понеже подхванахте темата за доходите, може ли да разбираме ние зрителите, че искате да сме по европейски стандарт относно доходите? Естествено. Значи много хора разбират погрешно нещата за състоянието и обстановката в държавата. Ние трябва да се борим към повишаване на доходите, а не сваляне на цените. Защо? Защото когато в България получаваш, да речем, 500 лева
цените са много ниски, най-образно казвам, цените са ниски, получаваш 500 лева и живееш, да речем, добре. Обаче какво се получава? Утре излизаш в Европа, с тези 500 лева те са 250 евро. С тия 250 евро, какво правим в Европа? Ти не можеш да си позволиш абсолютно нищо. Затова европейските граждани, когато излязат и дойдат в България, да речем, или в която е друга държава, те разполагат с заплати от около 2-3 до 5 хиляди евро. И където да отидат по света, те са пълноправни, те имат самочувствие, могат да си позволят екскурзии, обиколка из Европа и така нататък. Затова ние трябва да се стремиме към повишаване на доходите, а не сваляне на цените. Защото цените в момента в България по нищо не отстъпват на цените в Европа. Абсолютно по нищо не отстъпват. Аз съм имал възможността да обикалям в Европа. Цените в България са повечето едно към едно с европейските. Обаче доходите ни са около 8-9 пъти по-ниско и това го пишем тук в нашия план. В сравнение с европейските държави. Добре, вие подготвяте планове и други разни. Защо са тези планове, когато толкова много хора напускат партия Атака? Каква е причината за да я напускат? Вижте сега, планове и визия винаги трябва да имаш. Дали ще напускат хора или ще идват нови, това не е от значение. Като човек, който претендира да вземе властта в държавата, който е лидер на партия Атака, господин Волен Сидеров, той трябва да показва, че има ясна визия за бъдещето на тази държава. Да говорим, че напускат партията, да. Партиите и всяка друга партия се напускат хора, идват нови хора. При нас се получава така, че партия ГЕРБ в момента, какво наблюдаваме? Купува нашите депутати, отцепва нашата субсидия, над половината от субсидията не вече отцепена и прехвърлена в партия ГЕРБ. Тук държа да спомена, че субсидията на партия ГЕРБ годишно е 20 милиона лева. Ако са опрели до нашата малка субсидия, това е много жалко за тях. Искат да разбият групата, по всякакъв начин се опитват, както направиха с РЗС, както в момента виждаме направиха и с синята коалиция. Това са така бъдещите планове на Бойко Борисов, за да се моделира може би следващия парламент и това няма как да не подмине естествено и нас. Да не говорим, че личност като Волен Сидеров не е удобен. Е удобна в парламента, защото той изнася всяка далавера, всяко мафиотско извършване на държавата, той го изнася на преден план, както всеки един от Атака. Естествено, че сме неудобни и винаги сме под прицел. Ще оцелее ли парламентарната ви група? Вижте, дали ще оцелее или не парламентарната група не е толкова важно. Важно е да се гледа в момента какво се случва в държавата и на къде вървим. Държавата е една изключително голяма разруха. Казахме първо, моите хора бягат от държавата, няма работа. Ромското население се увеличава със всеки изминал ден и вече аз съм сигурен, че надвишава българското. Това е по-важно да се говори. Една парламентарна група дали ще има, дали ще няма, това с нищо не подобрява положението на българите в страната. Да, естествено, трябва да се пази парламентарната група, защото това е технически това е един инструмент, чрез който участваш в парламентарния живот в страната. Но дали ще оцелее, аз не мога да кажа, казах ви, има по-важни неща, които ние следим и се надяваме да привличаме повече избиратели. Надяваме се хората да осъзнават реално какво се случва в държавата, защото това, което виждаме, когато обикаляме, че те са изключително манипулирани от националните медии. Представят им се нещата под един ъгъл, а всъщност не е така. Затова ние целим да обикаляме, да разясняваме, да обясняваме, да показваме каква е истината, за да знаят хората да се запознат реално какво се случва. Вие и партия Атака против ромите ли сте в страната? Вижте, по този въпрос се направиха много спекулации. Чували сме какви ли приказки, тук няма да ги изричам, какво ще правим циганите и така нататък. Това нещо никога не сме го казвали и няма да го кажем. Както господин Сидеров за тази реплика за циганите на сапун, тя беше изречена от Слави Трифонов в неговото предаване, беше споменала на всяка вечер подред. Това са пълни глупости. Такова нещо никога не сме казвали, няма да кажем. И затова естествено господин Трифонов беше осъден от Волен Сидеров. Но това няма как да се знае от хората, защото никоя национална медия няма да го каже. Що се отнася дали сме против или мразим? Не. Нито сме против, нито мразим циганите или ромите, както ще да ги наречем. Въпросът е обаче, те претендират да бъдат равни по права граждани на България. Както българите, така и те. Обаче какво се получава? Те искат да бъдат равни, когато се взимат помощи, да им се броят всеки месец пари за децата и така нататък. Но това българите реално не го получават. В случая българите са ощетени, защото една циганка, която има 10 деца, получава над 1000-1500 лева на месец помощи за тези деца.
А какво става с българските семейства? Получаваш по 18 лева детски. С 18 лева как да гледаш дете? Няма как да стане. Аз в момента също имам малко дете и виждам каква е ситуацията. Занимавам се тия неща. Те първо се сблъскам в подробности как стоят нещата с взимането на детски помощи и така. И какво виждам? Навсякъде, където отида, глутница, тълпи от роми, които само искат. Добре, обаче за да искаш трябва да дадеш. Има 10 деца, нито едно от които не посещава училище, детска градина. Как да бъдат интегрирани тези хора? Те искат само да раждат деца, да ги изкарат в чужбина, за да просят да получават пари от това да печелят и тук да получават помощи. Ние казваме следното нещо. За да получаваш помощи, децата трябва да ходят на училище, трябва да се образоват от 1 до 12 клас, защото съгласете се, че едно дете няма значение дали е българче, дали е циганче, каквото да било, когато завърши 12 години обучение, неговото съзнание вече е съвсем друго. Естествено, то ще търси някаква перспектива, добре платена работа, ще създава семейство, няма да прави по 15 деца, защото вече ще мисли дали може да ги издържи тези деца. В момента какво? В момента на 16 години вече с няколко деца. И какво правим? Ти естествено, че няма как да го издържаш това семейство, затова детските домове са пълни с циганчета. Целият свят ги пръскат, цяла Европа ги изнасят за да просят. Това е една голяма мафия. Ето против това сме ние, а не давай сега какво ще да сме да ги правим циганите. Няма такова нещо. И между другото доказателство е, че ние имаме разбиране от някои роми, които обаче са на по-високо интелектуално ниво. Хора, които са завършили, включително и висше образование, те разбират това, което говорим ние и се опитват да го представят в тяхния кръг хора. Защото циганите като цяло са необразовани, няма как да го разберат. Но по-интелигентните го разбират и когато говорим с тях, първата реплика не е вие, защото мразите циганите. Няма такова нещо. Те разбират какво искаме да кажем и го предават по-надолу. Докато другите партии в момента какво правят? Те не искат да се занимават, те не искат да образоват циганите. Защото те се превърнаха в един инструмент за печелене на власт. Идват избори, онен ден имаше избори в Девелт, присъствах и тях за какво ставаше въпрос. Циганите се купуват, те още не мислят за кой гласуват, лъжат ги, ние ще го правим, ние така. След което 4 години пак казват, ние сме гладни, нямаме работа. Ама нямате, защото си продавате гласа за 20 лева, не искате да учите, за да осъзнавате какво се случва в държавата. Затова положението е следното. Ние казваме, че тези хора трябва да се работи много здраво с тях. Ама много здраво. От най-малкото дете до най-голямо. Създаване на работни места. Иначе не става. Какво значи иначе интеграция? Онен ден срещнах се с директора на едно от училищата в Средец и разбрах, че свика на среща от господин Жабов, кмета на града, която среща има за цел да се набележи съставя програма за интеграция на ромите. Каква е интеграция при положение, че 80% от учениците в Средец са цигани? Каква е интеграция? Ще интегрираме циганите или българите? Аз това не мога да го разбера. Те просто вече ни превъзхождат. Затова вече младсинството май стават българите, а не циганите. И това е много тревожен факт и трябва да се мисли за него, защото аз ви казах, това е една голяма маса хора, които са необразовани и на къде върват нещата. Друго, което направи впечатление на местно ниво е присъствието на господин Жабов, кмета на Средец, на завършването на учениците. Значи от едната страна виждаме 12-класници, които не искам да обиждам, да не го приемат така, но с изпокъсани дрехи нямат възможност да се облекат добре за своето завършване, както би трябвало да бъде. А от другата страна виждаме господин Жабов, който се е изпънал естествено в костюм и въртовръзка, слиза от чисто нова кола, която може би е първата му цел, като е станал и кмет, първата му работа е бил да се закупи автомобил, който е сигурен над 50-60 хиляди лева, с шофьори, охрани и така нататък. И ми извинявай се много, но когато виждаш тези деца, нямат какво да облекат, няма как да си позволят да отидат да изкарат абитуриентски бал, нямаш право ти като кмет на този град да се возиш в такива скъпи автомобили, да си позволяваш тези луксове. Видях тази председателката на Общинския съвет, госпожа Павлова. Тя не можа да каже 2 думи пред микрофона на телевизия Алфа. Тя се наложи кореспондента да държи, ето тук е така листа пред камерата, за да може да прочете 2 думи. Това е обидно. Извинявам се много, ако иска да се засяга госпожа Павлова, но според мен председател на Общински съвет, ако не може да каже 2 думи пред своите съграждани да чете от лист, просто не е за там. Ето, естествено, с такива хора на власт, как да се оправят нещата? Няма как да стане. Трябва да бъдат интелигентни хора, да знаят защо искат властта.
А не, както казах, да дойдеш на власт, за да си направиш ремонт за 30 000 лева на кабинета кметския, защото може би не му е било удобно. 30 000 лева трябва да седат за кабинет, 50-60 000 лева за кола, ейте ги 100 000 лева. С 100 000 лева може да се подобри положението на абитуриентите. Може да се измисли програма за заетост на тези хора, а не да мислиш винаги за вечна своя област. Благодаря за отделеното време.